Иновативните съвременни подходи в растителната защита са свързани с минимизиране на химическите пестициди, дори изключването им в процеса на отглеждане на земеделските култури. Втората опорна точка в земеделието, свързана с зелената сделка и използване на новите методи, като биоагенти, например, или светлинни и феромонови уловки, които дават надежда резултат в борбата, например, с тута абсолюта, вредител по доматите и червените плодове. Само с помощта на специално подбрана светлина да защитава в оранжериите на 99% и по този начин използването дори на биологични препарати е сведено до нула. Само единствено по физически начин може да се намали прага на икономическа вредност на този изключително опасен вредител, за който нормално се използват между 5 и 6 пръскани с, така бих казал, сериозни пестициди. За да е ефективна биологичната борба с болестите и неприятелите в културните растения, трябва да се води системно. От изготвянето на технологични карти до превенция. Биологичните продукти за растителна защита са приготвени от масла от растения и водорасли, бактериални и вирусни агенти и в същото време с голяма селективност, без да вредят на полезната ентомофауна. Ние получаваме едни чисти от химия продукти, без да нарушаваме екологичния баланс в нашите насъждения. За всички е ясно, че при биологичните препарати за растителна защита го няма така наречения вау ефект. Нали, пръскаме и буквално след 15-20 минути всичко е на земята. Но там ефектът, който се постига, е траен. И когато се възстанови баланса между полезни и вредни вредители в стопанството и в околните райони около стопанството, то тогава основен сигнал за правене на каквато и да е било растителна защита ще бъде прага на вредност. И в много случаи наличието на насекоми под прага на вредност, но тяхното наличие няма да бъде такава трагедия или да бъде страх за самите производители, защото те ще бъдат уверени, че тези насекоми или вредители, които ги има на тяхното поле, ще бъдат балансирано контролирани от тяхните естествени врагове и това няма да бъде пък във вреда на самия производител. В същото време искаме да въведем с помощта на Българския агент на безопасност на храните една централизирана система за прогноза и сигнализация, която да бъде изградена на база на редица метеорологични станции със специален софтуер, който да дава прогноза и сигнализация за развитие както на болести, така и на неприятели, за да може земеделските производители в реално време да получават на своите смартфони информация за потенциална опасност за развитие на един или друг вид болести или неприятели, за да могат да реагират в реално време. За куриоз, такава система вече има изградена в Македония и то от български фирми и тя вече функционира от една година. Значи, нашите колеги, македонците, тяхното Министерство на земеделието е с една крачка напред благодарение на български фирми. Българското земеделие, Българското министерство на земеделието и Агенция на безопасност на храните ни обръщат на това никакво внимание. А ние получаваме едни бюлетини, които са веднъж месечно и са на един такъв хартиен или електронен носител, който на практика дава една почти никаква информация в рамките за един месец напред, което и за едни обширни райони, което в много случаи е неточно и невярно. Но ако имаме такава мрежа от автоматични метеорологични станции, заредени с необходимия софтуер за болести и неприятели към дадените култури за определен регион,
земеделските производители ще могат на време да реагират и да преценят в кои случаи да използват биологични и в кои случаи да използват химични средства за растителна защита. И по този начин първо ще се намали значително количеството на употреба на препарати, а в много случаи по преценка и минимален риск даже може да се направи въздържане от пръскане, ако видим, че натиска, фитопатогенният натиск е по-малък от прага на икономическа вредност. Това е също една иновация. Според Божидар Петков, още първата година от внедряване и прилагане на биопродукти за растителна защита в стопанствата ще даде увереност на земеделските производители. Те ще се уверят, че преминаване от конвенционално към биологично стопанство не е трудно и не е опасно и няма да е с намаляване на драстично намаляване на реколтата. И това ще даде един сериозен тласък към увеличаване на площите с биопроизводство. И смятам, че голяма част от конвенционалните производители на плодове и зеленчуци и на зърнени култури по-уверено ще почнат да преминават към биопроизводство благодарение на по-добрата информираност от страната на нашата асоциация. Повече от две години земеделски производители, вносители и търговци на пестициди срещат сериозни затруднения при внос, регистрация и реализация на продукти за растителна защита от биологичен произход. Така се стига до създаване на Национална асоциация за биологична растителна защита. Наложително беше да стане факт една такава организация, това, че още от до година Европейския съюз иска да внедри така една амбициозна програма, така наречената зелена сделка, т.е. намаляване на употребата на пестициди с 50% и минерални торови с 30%. Тази така амбициозна идея е много добре приета на Запад. Но съжаление, в България голяма част от земеделските производители така с определен страх се чудят как ще могат да направят стопанствата си така, че да отговарят на тези критерии, защото нали, ще има определени субсидии подпомагане в тази насока. Ние смятаме, че тази инициатива и амбиция на Европейския съюз е напълно осъществима, защото през последните почти 10 години напредъка в биологичната растителна защита и органичното творение е невероятен и е с огромен скок, особено последните 5 години. И докато дори биологичните стопани споделяха, че няма голямо разнообразие от препарати за растителна защита, сега вече на европейския пазар и на световния има редица разработки, които в по-голяма или в по-малка степен успяват да се внасят, да се популяризират и да се реализират в България. И основната идея на тази асоциация е да закриля интересите на вносители, производители в България и разпространители на такъв вид препарати за биологична растителна защита и органични торове. В същото време голяма част от химичните компании, които са на пазара до сега, почнаха да правят разработки на определени препарати, които са или на биологична или на нехимична основа, но там разнообразието от продукти не е толкова голямо. И както има в България вече от повече от 15 години, даже повече от 20 години Българска асоциация на растителна защита и минерални торови, смятаме, че нашата структура е паралелна и с същата тежест, само че в областта на биологичната растителна защита. Нашата организация е основана от юридически лица и е в обществена полза. Асоциацията е отворена за всички производители или вносители на препарати за биологично производство, научни институти и университети. В момента един от членовете на асоциацията е Аграрния университет. Защото именно там
всички възможни препарати за биологична растителна защита биват групирани в иновативни технологии и технологични карти, които от единични препарати се превръщат в една цяла технологична последователност, която осигурява, ако е за едно конвенционално стопанство, може да осигури едно 50% намаляване на химичните препарати за растителна защита. А ако е едно биологично стопанство, то там и без това всички препарати трябва да бъдат с биологичен происход, то технологията си е изцяло за биологично. Така че нашата основна идея е да помагаме и на двете основни направления, както биологичното производство, така и интегрираното производство, в което е допустимо комбиниране на конвенционални и биологични средства за растителна защита. Към асоциацията също така могат да се присъединят още членове или такива, които предлагат технологии, щадящи околната среда на база бактерии, ентомофаги или насекоми. Божидар Петков разкри много важни проблеми в индустрията, мотив за създаване на браншовата организация. Както в индустрията, химическата индустрия, през последните години се наблюдава появата в България на имитиращи препарати, на нерегламентиран внос от трети страни. Така че се повтарят същите проблеми, както и с препаратите за растителна защита, които се надяваме да има един сериозен регулаторен механизъм от страна на Агенцията на безопасност на храните, защото през последните 3-4 години агенцията като че ли дебаркира от контрола и воденето на регистър за биологични препарати за растителна защита. Но смятаме, че със съвместни действия ще можем да въведем определяването. Целите е по-бързото внедряване на амбициозната програма по зелената сделка на Европейския съюз в България. По-достъпна информация за всички възможни средства за биологична растителна защита, защото се наблюдава през последните години, че населението както на Европа, така и България търси все повече продукти, които са произвеждани с намалено или нулево използване на пестициди, на химични средства за растителна защита. И по този начин ние ще можем да даваме както на големите фирми, така и на частните стопани информация как по какъв начин те да постигнат това. Ефекта от използването на биологичните препарати за растителна защита е траен и когато той вече се наложи в едно стопанство, потребата на химични препарати за растителна защита може да бъде намалена с повече от 50%, дори сведена до нула в конвенционално стопанство. А там, където са биологични стопанства, ние интензивно ще работим с сертифициращите фирми, както и с световната организация ИФОАМ и ФИБЛ, за да можем да представим в най-добра форма и по най-бързия начин най-новите достижения и разрешени продукти в Европа и в света. Ще бъдат на разположение и на българските земеделски стопани, както в биологично, така и в интегрирано отглеждане на култури. Нашата асоциация предвижда редица от семинари, обучения и лекции, както на своите членове, така и на желаещи да се запознаят с технологиите за интегрирано и биологично отглеждане на земеделска продукция. Смятаме, че заедно с службата за съвети в земеделието, с агроинститутите, ще можем да направим редица форуми, изложения и всичко, каквото е възможно да участваме на първо място с името на нашата асоциация. Асоциация за биологична растителна защита, органични торове и иновативни технологии ще работи за по-лесно внедряване у нас на биологичните продукти, за облекчаване на процедурите, за тяхното одобрение и внедряване. Към дадения момент голяма част от вносителите на биологични препарати за растителна защита
имат редица затруднения или мълчалив отказ от страна на Агенцията по безопасност на храните или прекалено дълго размотване на документите. И в същото време все още няма трайно разграничаване на изискванията както за съхранение, така и за разпространение на препаратите за биологична растителна защита. И ще ви дам само един пример, че примерно регистриране на един склад за биологични препарати за растителна защита, въпреки това, че по самото естество те не са токсични и се доказва, че не са токсични и нямат никаква вреда както за при съхранение, така и при използване. Критериите за този склад са същите критерии, като за препарати от химическата индустрия, едва ли не първа група. А там тези складови трябва да бъдат освен регистрирани по специална методика, също трябва дори и фирмите строители да бъдат със специално разрешително за строеж на специални складови, които се равняват като на строеж на атомна централа. Цялата верига е изключително затруднена. Смятаме, че в това нещо трябва да има промяна дори в законодателството, че складове за и откриване, разкриване на складове за растителна защита за препарати с биологичен произход трябва да отговарят на съвсем други условия. А в същото време Агенцията на безопасност на храните се затваря очите за хилядите складове, където ги има в страната, които дори са нерегламентирани и в тях съхраняват препарати от първа група, без никой да знае за това или пък да прилага какъвто и да е било контрол. Но когато пък някой пред тях иди и заяви, че има желание да внася или да съхранява препарати от биологични происход, те казват ми критериите, като за всички останали, което изключително затруднява вноса, разпространението, съхраняването и употребата на биологични препарати за растителна защита. И отделно, че няма и контрол нито към нелегалния внос, нерегламентирания внос, както от трети страни, също така и от имитиращи продукти от Европейския съюз и от трети страни. В много случаи растителната защита по биологичен начин излиза дори по-евтино, отколкото химичната защита, защото до сега бленуваха такива митови, че препаратите за биологична химическа защита за биологична растителна защита са много скъпи, не много ефективни и в крайна сметка водят до намножаване на болестите на неприятелите и до големи загуби от продукция, което не е вярно. И на практика това се доказва с работата на нашите колеги от Западна Европа, например в Германия. Продукцията на ябълки е само с 90% по-ниска, отколкото конвенционалната. Продукцията от ягоди също е с около 80% от възможностите на конвенционалното производство. Така че тези митови започват да отпадат. Асоциацията за биологична растителна защита настояваме да се заделят средства за закупуване на биологични торове за турени в този период. Първо, защото те са по-евтини и второ, в България от няколко години са разкрити доста такива предприятия, които произвеждат български органични торове. Това ще бъде едно изключително подпомагане. И също така и за нашите колеги, които произвеждат по биологичен начин, за тях няма по никакъв начин допълнително субсидиране нито за торове, нито за препарации.